За началото на подготовката сме в София. Подготовката започва с един от треньорите на бодиконструктор, Кирил Танев. Това определено е най-подходящия човек за тази част от нашата подготовка. Той вече се запозна с момчетата, от какво имат нужда. Някои от тях ще свалят, други се налага да качват. Една част от момчетата, тяхните мачове са на 2 май, за други са вече в юни, в средата и в края на юни. За тях ще има по-дълго време за подготовка. Той ще запознае момчетата с програмите, с добавките, които трябва да се вземат. Това ще го оставя вече на него. Определено той е човека, който знае от какво е нужно там. Да, се запознах с 4-те момчета, обсъдихме целите, кой иска да качва, кой иска да сваля. Като идеята на режима, който съм направил, е те да получават достатъчно храна, да имат достатъчно енергия, да имат достатъчно сила за по време на тренировка, да се възстановяват добре. Добавките, които сме подбрали, са по същия начин. Има добавки, които ще помогнат за енергията, т.е. в самите тренировки да имат повече енергия, повече сила. Ще има добавки, които ще подобрят самата им издръжливост, т.е. те ще се умарят много по-бавно, отколкото обикновено, защото в този вид спортове най-важното нещо е тренировката и възстановяването. Точно. Значи, ние ще акцентираме върху мускулното възстановяване, но то е по-лесната част. В смисъл, че мускул може да го възстановим и за 24 часа до ден и половина мускул се възстановява, но тънкостта в този вид спортове е да възстановим централната нервна система. Тоест да направим така тялото да се регенерира, че да може на следващия път или на последващата тренировка да реагира по абсолютно същия начин, да има толкова сила, че да може да направи по-силна тренировка, отколкото е била предната. Там е тънкостта, за да може всеки път да си по-добър от предната тренировка. Правим по-добра тренировка, по-добро възстановяване. Това не е целта, като едновременно момчетата ще успеят да свалят или да регулираме килограмите, който иска да качва, ще качи, който иска да сваля, ще свали. Но ще избегнем този момент, в който те свалят 2-3 седмици преди състезанието само с глад, вода, т.е. тогава енергията пада, след това се наяждаш, хормоните се объркват, ще го направим постепенно, ще има достатъчно енергия, ще има добавки, които ще им дават тази сила, които ще топят мазнините и в последните дни вече ще обезводняваме не както до сега с глад и без сол, а с натурални диуретици, които постепенно ще изхвърлят водата, но тази вода, която е между кожата и мускула. Няма да се лишим от водата, която е вътре в мускула, тъй като тя им трябва както за ставите, така и за мускулите. Така че този план, който съм разработил, за всеки един индивидуално ще акцентирам върху това. По-добра тренировка, по-добро възстановяване, по-добро здраве. И от Combat Promotion нашата цел е да получим максимални резултати от нашите състезатели. Определено вярвам, че са в добри ръце. Оставям ги с тебе. Значи, момчета, както говорихме до сега, ще получите едно по-добро възстановяване от тренировките. Ще може да правите всяка тренировка следваща да бъде по-добра от тази, която сте правили до момента. Ще имате повече сила. Значи, това е в основата. Говорихме, значи, за нас е много важно здравето. Тоест, вие да направите наистина една добра форма, само че без това да има някакви рискове със здравето. В момента, както и с вас си говорихме и вървят допинг скандалите, няма да използваме абсолютно нищо забранено, абсолютно нищо, което може да ви навреди по някакъв начин. Ще използваме витаминни пакове, ще използваме билки, които помагат тялото само да се справи с стреса. Тоест, по време на тренировка вие имате стрес, нали? Хем мускули стресирате, хем нервната система. За да може да сте по-добри, да сте по-силни, вие трябва да се справите точно именно с това, с справяне с стреса. Ние ще възстановяваме мускулите, ще възстановяваме нервната система. По време на тренировка ще имате пък повече енергия, за да може да изкарате по-тежки тренировки, т.е. всяка тренировка да ви бъде по-силна от предната до деня на състезанието. Някои от вас са на различен етап от състезанието, това ще имаме различна стратегия, след което вече, когато наближат състезанията, ще използваме друга стратегия при тях. Ще държим постоянно връзка вие към мене, за да може аз да разбирам как ви влияе програмата. Дали се възстановявате добре, дали имате достатъчно сила, дали нещата, които правим са окей. Тъй като и хранителният режим, аз съм ги създал горе-долу по килограмите, които сте, по формата, в която сте, но всеки метаболизъм е различен. Тоест, на един може храната да му дойде малко по-малко, на другия да му дойде малко повече. Ние затова още първата седмица ще държим връзка, за да ви наглася нещата. Няма универсален режим да ви кажа, аз давам ти това за теб е перфектно, това за теб е перфектно, но след една-две седмици работа нещата ще станат, ще ги нагласим и наистина ще получите добри резултати.
аз съм Кирил, подготвил съм ти възстановителния пак, хранителен и суплементен. Ти казваш, че нямаш претенции за храната, ядеш всичко, така че твоята храна е много богата, има абсолютно всичко, от което се нуждаеш, достатъчно белтъчини, достатъчно въглехидрати за енергия, достатъчно мазнини, за да поддържаш едно добро здраве. Тоест за нас на първо място е здравето, бързината, силата и изразостта по време на тренировка и възстановяване след тренировка. Както мускулното, така и на твоята нервна система. Директно започвам да ти обяснявам кой продукт за какво служи. Още с съставането, първият продукт, който ще приемаш е OptiPack Anamix. Това са витамини, минерали, билки, антиоксиданти, абсолютно всичко, което ти имаш нужда да заредиш, което да ти даде едно добро здраве и да стартира твоето възстановяване. Другият продукт, който често се използва при спортисти, това е алфа-липоевата киселина. Тя на първо място е много силен антиоксидант. Тя освобождава свободните радикали, които ти отделяш по време на тренировка, точно така, и по този начин ти оптимизира възстановяването, както на мускулите, така и здравословно. Но в нашия случай алфа-липоевата киселина ще ни служи да оптимизира работата на въглехидрати. Тоест въглехидрата, който ти поемаш, тя успява да го вкара вътре в мускула, а не ти дига инсулин, не те прави успал. Тоест ти взимаш въглехидрата, взимаш алфа-липовата киселина, тя пръска въглехидрата по твоите мускули, ти не се чувстваш успал и отпаднал по време на тренировка, а използваш тия въглехидрати за енергия. Така че за теб това ще бъде много полезен продукт. Тъй като при тебе търсим леко по леко сваляне на килограмите, но това искам да го направим постепенно, а не в последните дни да го правиш с гладуване, а да стане благодарение на тези добавки. Затова съм ти направил и стака, който ще използваш в първата тренировка. Съм включил юхимбин. Това е един продукт от растението юхимбе, който ще даде доста сила и агресия, но ще помогне да изгориш мазнини, особено около пояса, около краката, смисъл най-трудните изгарени мазнини, ще ги изгориш, по този начин ще загубим няколко килограма, ще оптимизира работа на метаболизма. Тоест ще гориш колкото се може повече въглехидрати за енергия, повече мазнини за енергия и по този начин ще загубим килограми без да загубим формата ти. Преди тренировка, при първата тренировка, която ще бъде кондиционна, която не включва спаринги, примерно в фитнес, лапи, чувал и така нататък, използваме бета-аланин. Това е аминокиселина, която забавя умората, забавя притока на млечна киселина в мускула и по този начин ти ще можеш да държиш повече, примерно в клинч, ще можеш да правиш повече обръщане, ще можеш да правиш по-дълги движения без да отмалееш. Тя ти дава издръжливостта. Другото, което ще използваме е цитрулин малат. Това пак е една аминокиселина, която ти дава енергия. Тя от всякъде ти дава енергия. Тоест цялата тренировка да изкараш от началото до края в едно ниво. Не на края на тренировка да почнеш да спадаш и да не можеш да си толкова ефективен. Тоест ти отиваш един час или час и половина да тренираш, обаче час и половина наистина тренираш, а не в началото да си окей, а след това да отпаднеш. Използваме един билков стимулатор на тестостерона, тъй като когато ти предстои състезание, от дългите тренировки, напрежението, което предстои, самото ниво на тестостерона започва да спада. Когато добавим билкове, в смисъл вътре има трибулус, стерестрис, вътре има екстракт от сминдух, има само продукти, които ще ти помогнат да вдигнем нивото на тестостерона, по този начин ще се дигне агресията, ще се подобри възстановяването. Това всичко ти ще го взимаш преди първата ти тренировка. Също така използваме инозин. Ти знаеш, той подобрява работа на сърцето. Да, всеки мускул се нуждае от кислород при аеробна тренировка. Инозина пръска кръвта, по-бързо да стигне до мускула, свежа. Точно така, стига кислорода, отпадните вещества напускат по-бързо, ти стоиш по-свеж и по-силен. Това е всичко, което ще приемаш преди тренировка. Веднага след тренировка ще използваш Витарго. Това е един въглехидрат, който е с много ниско молекулярно тегло. Веднага, щом ти го приемеш, то се пръска по мускулите и възстановява. Тоест веднага след тренировката възстановяваш гликогена в мускула, така че след около час вече си напълно възстановен, а докато дойде време за втората ти тренировка, ще беше абсолютно възстановен. Това е много полезен въглехидрат, има много голяма разлика дали ще използваш точно него или някакъв друг прост въглехидрат. Не е също дали ще ядеш една лъжица метри и ще вземеш 30 грама Витарго. Той обаче има един друг много добър плюс, тъй като той има подходящ осмозалитет, който да издръпа другите хранителни вещества. Ние затова използваме Рекор. Това пък е една формула, която има абсолютно всичко за възстановяване след тренировка. Аминокиселини, отново билки, минерали, които ти си изчерпал чрез потта по време на тренировката. Абсолютно всичко Витаргото успява да го вкара в клетката, така че той да започне да работи веднага и ти да си възстановен. След това имаш две храненията, обедно и следобедно, които са съобразени изцяло с това да получиш максимално полезни хранителни вещества. С тях използваш ала, за да може да ги вкараме обратно в клетката и следва втората ни тренировка. Преди втората тренировка аз съм кръстил техника, но ти вече си знаеш, става въпрос за тренировка в спаринг, тренировка в която работиш, когато имаш нужда от сила, от концентрация. Използваме Speedex, това е един продукт. Да, не е предвид тренировка, където ти трябва концентрация. Концентрация и сила. Това е един продукт, който ще подобри много концентрацията, а работата, реакцията ти ще стане много по-бърза и ще имаш много енергия от този продукт. Съчетаваме отново с инозин, тъй като и по време на тази тренировка ти пак имаш нужда
добра работа на сърцето. Преди да легнеш вечерта, ето това е един много специален продукт, стимулира отделянето на хормона на растежа по естествен път. Тоест, твоя сън става по-ползотворен, по-спокоен. Това не те приспива в никакъв случай, но когато го вземете, самият сън става спокоен. Когато станеш сутринта, имаш чувство, че си спал 10 часа и се възстановяваш страхотно. Отделно от това ти възстановява много сухожилията и ставите, което е много важно при вашия спорт, тъй като ти постоянно си под напрежение и е хубаво вечерта, когато легнеш да спиш, да се възстановиш, за да можеш сутринта да направиш следващата тренировка все по-добра и по-добра. Тоест, всяка една твоя тренировка да бъде по-добра от предната. Това е нашия пак. Когато ти започнеш, ние ще поддържаме постоянно връзка, за да може да нагласим дали храната, дали суплементи, дали ще намалим нещо, дали ще включим нещо друго. Постоянно поддържаме връзка, така че това не е от днеска за утре. Аз тези другите елементи, къде ги взимам, има ли някакъв проблем? Обикновено и... Обикновено това е Q10, ти тук в OptiPack имаш пак Q10, по принцип не е проблем, но тук имаш абсолютно всичко. Значи, че другите работи да ги смисълят... Ами ти отново имаш магнези, против схващане, преди втората тренировка, имаш всичко, но въпреки това, ако има някакви други продукти, ще говорим, за да може да ги съчетаем. Това е. Приготвил съм ти един хранителен и възстановителен пакет, с който ще стартираме твоята подготовка. Имаш още един месец до състезанието, като при тебе целта е да задържим тези килограми, да качим малко мускулна маса, като увеличим максимум твоята издръжливост, твоята подготовка, така че да може хем да останеш бърз, експлозивен, хем да правиш тренировките достатъчно добре, да имаш достатъчно сила, да имаш достатъчно издръжливост и да можеш да се представиш добре на срещата. Изготвил съм ти хранителен режим, съобразен с твоите изисквания, тъй като ти не ядеш месо. Това в никакъв случай не е някакъв проблем. Така че това не трябва да ме притеснява. Да съществува битова такова схващане, че ако не ядеш месо, не може да се форма, което не е точно така. Така че ти ще се справиш перфектно. Пака, който съм ти приготвил, е доста обширен като суплементи, но пък всъщност това са просто отделните елементи, разделени в отделни опаковки. В смисъл не съм ти направил един пак за преди, един след, тъй като смятам, че по този начин ще получиш максимум от тях. Това са неовкусени продукти, без да съдържат каквито да отцветители, овкусители, нещо, което може да задържи вода, нещо, което може да ти развали формата или здравето. Така че на първо място е здравето, формата и възстановяването. Започвам един по един да представям продукти. Това първото е телешки аминокиселини. Включил съм ги в твоя възстановителен пакет, тъй като ти не ядеш месо. Те ще ти помогнат да си доставиш тези аминокиселини, този аминокиселинен профил, който не може да си доставиш от това, че не ядеш месо. Те са абсолютно натурални, усвояват се много бързо и присъстват на 3 пъти в дневното ти меню. Следващия пакет, който ще взимаш още с твоята закуска, това е OptiPack на Amix. Вътре има абсолютно всички необходими микроелементи, витамини, минерали, билки, които ще ти помогнат да се възстановяваш добре, ще подобрят подвижността на ставите, ще подобрят всичко, което ти имаш нужда като един елитен спортист. Следващия продукт, може би не си го чувал, това е алфа-липоева киселина. Това е един от най-мощните антиоксиданти, т.е. по време на тренировка ти отделяш много свободни радикали, които пречат на твоето възстановяване. Чрез алата тези свободни радикали напускат много лесно от тялото. Тоест ти си толкова работоспособен, всяка тренировка ставаш по-добър от предната. Алата ние включваме и за още един много важен ефект, който малко хора използват. Това е, че ти на всяко едно въглехидратно хранене през нея използваш ала. Тя подобрява инсулиновата чувствителност и вкарва този въглехидрат, който ти го консумираш с храната, го вкарва в клетката. Тоест не му позволява да ти дигне нивото на инсулина, да се чувстваш успал, когато отидеш на тренировка да си отпаднал и уморен. Напротив, когато вземеш алата и въглехидрата, той отива на точното място и може да го използваш за енергия по време на твоята тренировка. Следващите продукти, това е един билков стимулатор на тестостерона, тъй като в последния етап на твоята подготовка
за това, че ти си тренирал доста време, тялото се изтощава, организма се изтощава, тестостерона започва леко по леко да спада от напрежението, от тренировките. Този билков пак ще ти помогне това ниво на тестостерона да се вдигне, по този начин ще се повиши и агресията, ще се подобри твоето представяне. Преди първата, тъй като ти тренираш 2 пъти на ден, първата ти тренировка е кондиционна, там имаш повече нужда от сила и от издръжливост. С това съм ти приготвил един пакет от бета-аланин. Това е аминокиселина, която забавя навлизането на млечна киселина в мускула, т.е. когато държиш в ключ, когато правиш обръщане, когато правиш силови тренировки, млечна киселина по-бавно влиза в мускула. Отделно от това, бета-аланина се преобразува в карнозин и ти дава повече енергия по време на самата тренировка. Т.е. това ще даде енергията и издръжливостта, която имаш нужда. Цитрулин малата е една друга аминокиселина, също натурална, която присъства и в храната, но тук ще използваме в малко по-голяма концентрация. Тя изцяло ще покрие енергийните нужди, т.е. ти ще имаш енергия през цялата тренировка, а не в началото, като започне тренировката да си свежи енергична, а на края на тренировката да почне да замаляваш. По този начин ще можеш да изкараш цялата тренировка с еднаква сила и с еднаква натовареност. Инозина, това е един много интересен продукт, известен много отдавна на руски и японски атлети го използват. В момента почти всеки аеробен спорт го използва, тъй като подобрява работа на сърцето. Тоест тласкането на кръв към мускулите. Мускулите се нуждаят от кислород във вашия спорт специално, така че инозина помага на сърцето да пръсне по-бързо кислород, да стигне повече кръв в мускулите. И другия продукт, това е рибоза, тя се използва изцяло единствено за енергия. Това е един продукт, който ще ти помогне отново да имаш добри нива на енергия. Веднага след тренировка, това е един доста интересен пакет, това е Витарго. Много известен продукт, абсолютно всички футболисти, всички атлети, които имат нужда от бързо възстановяване, т.е. бързо запълване на гликогена, използват Витарго, тъй като Витаргото има много ниско молекулярно тегло и когато го приемеш, той веднага се пръска и влиза в мускулните клетки и започва възстановяването на тялото. Той не е както другите предприятия, ти дигне изведнъж рязко инсулина да почнеш да се чувстваш успал, а напротив влиза директно в мускулната клетка и по този начин успява да въвлече и други хранителни вещества. Именно това е Рекорд. Това пък е един продукт, който има аминокиселини, има билки, които са необходими за възстановяването, има отново бета-аланин, има витамини и минерали, които пък да запълнят тези липси, които ти чрез пота изхвърляш по време на тренировка. Тоест, в комбинацията от тези два продукта след тренировка ще даде едно перфектно възстановяване, така че ти след обяд да можеш да направиш следващата тренировка със същата интензивност и сила както първата. Към този пак, сутрешния, когато е кондиционната тренировка, съм ти включил и Coffee Time. Това е един продукт, който съдържа няколко билки, зелен чай, антиоксидант, също така подобрява кръвообращението, ще дигне леко температурата, което ще предпази от травми, както сухожилията, така и ставите. Yerba Mate, кофеин и таурин, това ще повдигне настроението, ще изостри реакциите, ще даде по-добра мотивация, така че да можеш да направиш една хубава силна тренировка. След което имаш две храненията, обедно и следобедно, които ще ти помогнат да се възстановиш, да може тялото ти да получи всичко необходимо, което има, за да може да направиш следващата тренировка също толкова качествена, колкото първата. Преди втората тренировка имаш добавен магнезий. Целта му е отново да предпазим мускулите от схващане, тъй като това ти е втората тренировка за деня. Имаш отново инозин, тъй като когато правиш техника или правиш спаринги, отново имаш нужда от този кислород. Имаш един комбиниран продукт за преди тренировка, който изцяло подобрява вниманието, концентрацията, мотивацията, силата и енергията. Това е продукта, който ще помогне да се справиш по-добре в двубоите. Общото това е твоя пак, това е твоето хранене, но както говорихме и предварително, ти ще трябва да нагласяме нещата, в смисъл да видим как този режим работи при теб след 2-3 дена, седмица, 2 седмици и при нужда, при това как реагира тялото, как се възстановяваш, ще правим промени. Забравих и още един продукт. Да ти кажа, това е един също много добър продукт за възстановяване. Пие се вечер, стимулира отделянето на хормона на растежа по естествен път и по този начин ти получаваш на страхотно възстановяване, много добър сън. Тоест сънят ти става много по-дълбок, много по-хубав и по този начин ще се възстановиш по-добре. Когато се отдели хормона на растежа, ще успееш да възстановиш по-добре мускули, ще успееш да възстановиш по-добре ставите. Така че това е твоя пак.
Аз съм Кирил и съм подготвил твоя възстановителен и хранителен план, с който започваме твоята подготовка, тъй като на теб срещата ти е малко по-късно, отколкото на другите момчета. Имаме достатъчно време, за да можеш да натрупаш малко мускулна маса, но такава, която да бъде функционална, която да ти върши работа, за да имаш повече сила и повече издържливост. Веднага започвам с храненето. Ти по същия начин ядеш абсолютно всичко, така че храната ти е максимално разнообразна. Има достатъчно белтъчини, въглехидрати и мазнини, така че да получаваш едно добро възстановяване, да трупаш мускулна маса и да се представя все по-добре в твоите тренировки. Към твоето хранене съм приготвил един пакет от добавки за възстановяване, които ще ти помогнат на първо място да подобрят твоето здраве, т.е. да може да си максимално работоспособен, ще подобрят възстановяването както мускулното, така и на твоята централна нервна система, сухожилията, ставите, всичко, което имаш нужда, за да можеш да тренираш ползотворно, да можеш да правиш всяка една тренировка да бъде по-добра от теб, по-добра от следващата и да се представиш добре на предстоящите състезания. Веднага започвам да ти обяснявам какви са продукти, които съм включил в режима ти. На първо място това е витаминния пак. Това е един пълен комплекс от витамини, минерали, антиоксиданти, аминокиселини. Всичко, което ти е нужно да стартираш деня, да се заредиш. Това, което ще ти даде доброто здраве и доброто възстановяване. Към него с закуската и с абсолютно всяко едно въглехидратно хранене ще използваме алфа-липова киселина. Това е един много силен антиоксидант, който спомага на тялото да се отърве от свободните радикали, които се получават по време на тренировка, които пречат на възстановяването и които всъщност влошават голяма част от нашето здраве, свободните радикали. Но алфа-липовата киселина ще ни помогне и да вкара този въглехидрат, който ядеш, да влезе директно в мускула, да се използва като енергия. След като си консумирал въглехидрата на закуска, да приемеш алата, няма да се чувстваш успал, няма да се чувстваш отпаднал, напротив, този въглехидрат ще можеш да го използваш по време на тренировката, да вземаш енергия. По същия начин и след тренировката, за да може да те възстанови. Ако правиш две тренировки дневно, в първата тренировка, която ще бъде силовата, или ако ще правиш примерно един ден силова, един ден повече техника и спаринги, използваш два различни суплементни плана. При силова тренировка, щанги, чували, бягане и така нататък, ще използваш ето този пак от първия продукт бета-аланин. Той ти дава повече енергия, тъй като се превръща в карнозин, забавя навлизането на млечна киселина в мускула, по този начин ще станеш доста по-издръжлив, няма да получаваш това падене, това схващане, когато си в хватка, когато правиш много повторения една след друга, т.е. ще станеш доста по-издръжлив. Ще използваш цитолин мала, това е една друга аминокиселина, която ще обезпечи енергийно твоята тренировка. Т.е. до края на тренировката да бъдеш свеж, да можеш да тренираш примерно един час или час и половина, но цялата тренировка да бъде пълноценна, а не в началото да имаш сила и енергия и постепенно да почнеш да замаляваш и останалата част от тренировката да не е толкова ефективна, колкото първата част. Т.е. ти да можеш да изкараш цялата тренировка. Един продукт, който ти ще използваш, другите момчета не използват, защото те им предстои много скоро среща, това е креатин хидрохлорида. Това е един креатин, който не задържа вода, но на теб ще е много необходим, тъй като ще помогне да качиш малко мускулна маса и отделно креатина зарежда аденозин трифосфат. Това е енергията, която ти използваш в удар. Когато направиш един удар, ти изразходваш креатин фосфат, не използваш глюкоза. Когато правиш втори, трети удар, този креатин се изчерпва и стига до ниво 0. Когато имаш достатъчно креатин в кръвта, много по-бързо той се възстановява, т.е. ти вместо да направиш 3 удара на макс, ще можеш да направиш 5 удара на макс. И също така, когато се отдръпнеш за няколко секунди, ще можеш много по-бързо да се възстановиш, да можеш да нанесеш по същия начин толкова силен, дали ще е кик или... Получава се зареждане, де факто. Получава се много по-бързо при зареждане на креатин фосфата. Рибозата ти дава също енергия и помага работа на креатина. Те работят в синергия, по този начин ефектът се получава двоен. Хем имаш много енергия, хем по-бързо възстановяваш креатин фосфата. Така че това е един перфектен стак за преди тренировка. Също така преди тренировка ще използваш инозин. Това е продукт, който подобрява пък работа на сърцето. По време на тренировка се нуждаеш от кислород, тъй като тренираш аеробно и инозина помага на сърцето да вкара повече кръв в мускулите, по този начин да ги зареди с кислород и да помогне с кръв и да помогне и отстраняването на отпадъчните вещества отново чрез кръвта, така че ще улеснява работа на сърцето, по този начин ще можеш да правиш доста по-дълги и по-качествени тренировки. Също така преди тренировка съм ти включил един продукт с билки, кофеин, таурин, ерба мате и зелен чай. Той от своя страна ще подобри фокуса, ще подобри издържливостта, концентрацията. Не е силен продукт, напротив, просто за да те дигне. Но разликата с кафето е доста голяма. В този продукт наистина няма да го получиш това изнервяне, това треперене, няма да получиш този краш после, след като изпиеш примерно 2 кафета, а при цялата тренировка ще бъдеш така превъзбуден и ще правиш добра тренировка. След тренировка най-важното нещо е възстановяването. Витарго, това е въглехидрат с много ниско молекулярно тегло, който влиза много бързо в мускулите. Тоест, когато свършиш тренировка, приемайки Витарго, то веднага се
пръска, влиза в мускулите и ти възстановява гликогена и ти ще можеш да направиш втора тренировка. Дали ще е същия ден, дали на другия ден ще имаш абсолютно същата сила. Хубавото на въглехидрата Витарго е, че въвлича и останалите хранителни вещества, които попаднат с него, т.е. нашия продукт Recovery Max, вътре са аминокиселини, глутамин, бета-аланин и минерали, които влизат в мускула, започва веднага мускулното възстановяване и по този начин можеш да правиш втора тренировка, трета тренировка, просто да бъдеш максимално издръжлив. Също така помага и за покачването на мускулна маса. На другите момчета глутамин не съм включил, тъй като до известна степен може да задържа вода, не при всички, но може. При теб това не е проблем, тъй като твоята главна среща е доста по-нататъка. С напредването на режимите ще сменим добавките, тогава ще минем на по-различен тип добавки. Точно така. Преди втората ти тренировка съм включил освен тези добавки, които говорихме сега, и хиперезин. Това е един сравнително нов продукт, наскоро придоби повече популярност. Той изцяло подобрява фокуса, концентрацията и работата. Това ще го използваш, когато имаш спаринги, когато имаш техника, за да можеш да си максимално концентриран, подобрява бързината на реакцията и по този начин ще подобриш много самата работа с партньор, когато правиш тренировки за рефлекси. И още един продукт, който забравих да ти спомена, това е билков стимулатор на тестостерона. Използваме го в сега, за да може да ти дигне нивото на тестостерона, за да може да отскочиш, за да може да върнеш тези килограми, които си загубил. Те ще подобри и възстановяването, след което във втория месец няма го използваме и в третия месец, когато вече предстои състезанието, ще го включим отново. Дали под такава или под друга форма, вече зависи от това как реагира тялото ти. Преди лягане ще използваш цинк, магнезий и B6. Това е един продукт, който подобрява също нивото на тестостерона. Знаеш, цинка и магнезия, това са много необходими минерали, които ще помогнат точно така. И преди тренировка ще използваш още веднъж магнезий, за да те предпази от схващане. Общо това е целият твой пак с храната и това ще помогне да натрупаш доста сила, мускулна маса и да се представиш много добре в предстоящите двубои. Здравей, аз съм Кирил, приготвил съм ти хранителния възстановителен план, с който започваме твоята подготовка. Целта ни при тебе е да свалим мазнина, като запазим максимално твоята сила и издръжливост, да увеличим експлозивността, просто всички твои показатели да бъдат увеличени, но пък да намалим теглото, т.е. да бъдеш по-силен, а пък по-лек, за да можеш да се справиш по-добре с двубоите, които ти предстоят. Така или иначе имаме достатъчно време, така че това е първият етап от нашата подготовка, която постепенно и храната и суплементите ще се изменят. Сега направо ще ти обясня как стартираме, с какви добавки стартираме. При тебе различното от другите момчета е, че правиш една сутрешна тренировка, дали ще бъде кардио или ще бъде в фитнеса. Аз това съм ти разделил програмата на две: суплементи, които взимаш когато правиш кардио, и суплементи, които взимаш в фитнес. Още когато станеш, ти си пиеш топлата вода, може да се продължаваш, обаче към нея добавяме L-карнитин, който ще помогне да метаболизираш повече мазнини за енергия, т.е. той вкарва телесните ти мазнини в митохондрите, където да изгорят за енергия, докато бягаш, хем получаваш издържливост, енергия, хем горими мазнини. Към него ще включим един фат бърнер, за сега биохимин, а после ще вкараме една допълнителна формула, която ще даде повече издържливост, ще помогне да ти вдигне адреналина и по този начин ще увлечем още повече мазнини, които да изгарят, така ще губим тегло, а ти ще ставаш все по-бърз, все по-издръжлив. Когато имаш фитнес тренировка сутринта, тогава добавяме и бета-аланин, цитрулин малат и креатин хидрохлорид. Бета-аланина забавя изцяло умората, подобрява самата работа на мускула, спира навлизането на млечна киселина в мускула, по този начин можеш да правиш повече повторения, да държиш повече на захват. Изобщо при самия двубой, при самата тренировка ще бъдеш доста по-издръжлив. Цитрулин малата пак е аминокиселина, която пък ти обезпечава енергийно тренировката. Тоест в края на тренировката ще бъдеш толкова свеж, толкова силен, както в началото на тренировката. Правиш един час тренировка, тя ти е достатъчно за да изкараш всички упражнения. В началото да имаш енергия и сила да тръгнеш агресивно, а накрая да отпаднеш и във втора част от тренировката да не бъде толкова ефективна. Тъй като на теб не ти предстои скоро двубой, съм включил и креатин хидрохлорида. Това е една формула на креатина, която не задържа вода, но пък ще бъде много полезна, тъй като по този начин самия мускул ще започне да работи по-добре, получаваш по-добро зареждане с креатин фосфат, т.е. когато правиш примерно един, втори, трети удар,
много по-бързо ще успееш да възстановиш креатина, тъй като това е енергията. Динозинтрифосфата е енергия, която използваш първите 8-10 секунди. Тоест, когато нанесеш един, втори, трети удар, започваш вече следващите с доста по-малка сила и по-малка бързина, отколкото първите. По този начин, вместо 3 ще можеш да нанесеш 5 максимални удара. Също така, когато се отдръпнеш, когато имаш време тялото ти да възстанови този креатин фосфат, това ще става много по-бързо. Така че креатина в комбинацията с рибозата ще помогнат за това нещо. Да имаш повече енергия, по-бързо да се възстановяваш, да можеш да правиш по-тежки удари. По време на фитнес тренировката пък ще ти помогнат да вкараш повече кръв в мускула и да станеш доста по-издръжлив. Използваме в сутрешната и в вечерната тренировка, независимо дали е силова, дали е бягане, дали е техника инозин. Това е един продукт, който подобрява работа на сърцето, подобрява изтласкването на кръвта до мускулите, по този начин да ги захранваш с повече кислород, те стават по-работоспособни и едновременно с това изкарваш отпадните продукти, които се получават по време на тренировката. С закуската, веднага след бягането или след силовата тренировка, използваш един оптипак на Amix, който съдържа абсолютно всички необходими витамини, минерали, билки, които на първо място да ти дават едно добро здраве, да получаваш абсолютно всичко, за да може имунната ти система да работи добре, да може да се освободиш от свободните радикали, да може твоите стави да получават адекватно възстановяване от тренировките, тежки тренировки, които правиш. И към него използваме алфа-липовата киселина. Тя е много силен, много мощен антиоксидант, който именно се бори с тези свободни радикали, които се получават по време на тренировка и които пречат на възстановяването и пречат на доброто здраве. Ние използваме също така, за да вкара този въглехидрат, който ядеш, да го вкара в клетката, за да можеш да го използваш като енергия. Не когато се наедеш, да започнеш да се чувстваш успал, да ти се дигне инсулина и самата тренировка да не мине така. Когато използваш алата, този въглехидрат, който го издеш, ще зареди и ще можеш да го използваш за енергия по време на тренировката. Това е един продукт, който много ще ти хареса. Преди тренировките също така ще използваме кофеин, който това е билкова формула, която съдържа зелен чай, таурин и ерба мате. Ще подобри концентрацията, ще подобри реакцията, защото самата тренировка ще мине доста по-добре, ще подобри и фокуса за тренировка. Това е слаб продукт. С напредване на подготовката и твоите мачове ще давам продукти, които изключително силно ще засилят този ефект. За сега ще използваме хиперзин. Това е един сравнително нов продукт, който сега навлиза, но е много полезен и много добър, тъй като той именно точно това прави. Засилва фокуса, концентрацията. Когато си в двубой, ще го използваш само когато имаш техника или когато има спаринг, защото ще подобри реакцията, ще подобри времето за реакция, ще подобри фокусирането и ще бъде много полезно в начина, когато трябва да мислиш бързо и да реагираш. Преди тренировката ще използваш и магнези, който пък ще помогне мускулите да не се схващат, да може да тренираш по-дълго, тъй като ти по време на тренировка изхабяваш голяма част от магнезия. Веднага след тренировка използваме този въглехидрат Витарго, който е доста специфичен, има много голяма разлика дали ще използваш Витарго или друг въглехидрат, тъй като той е много бърз, влиза много бързо в мускулите, има много ниско молекулярно тегло и от стомаха веднага се пръска по мускулите, зарежда тялото с глюкоген и така може да направиш втората тренировка да бъде толкова силна, колкото първата. Хубавото на този въглехидрат е, че за разлика от другите той няма да те успи, няма да те направи отпаднал. И другото хубавото е с подходящ осмозалитет, който издърпва останалите хранителни вещества, които консумираш с него. В нашия случай това е Recovery Max, това е продукт, който съдържа глутамин, БЦА, бета-аланин и минерали, които влизат в мускулната клетка и подобряват многократно възстановяването. Тоест ти, когато направиш първата тренировка, в следващата следобед ще бъдеш доста силен, ще можеш да направиш качествена тренировка. Тоест всяка една твоя следваща тренировка ще бъде по-добра от предната, която е и целта е да ставаш все по-силен. Преди лягане ще използваш отново минерали, цинк, магнезий и B6. Това е една патентована формула, която ще подобри инсулиноподобния фактор на растежа, подобрява повишаването на тестостерона, подобрява работа на мускулите и на нервната система, така че това е един продукт, който много ще ти хареса и ще ти помогне много за възстановяването. И другото, което ще използваме при тебе, това е егдистерон. Егдистерон е една руска билка, която ще използваш с всяко едно белтъчно хранене. По този начин се подобрява азотната задръжка, самите ти мускули стават по-издържливи, тъй като ти ще сваляш килограми, а пък ще имаш нужда да запазиш мускулната ти маса, затова използваме егдистерон за едно по-добро възстановяване. Това е всичко по твоя пак. Постепенно с навлизането в режима ние ще държим връзка с тебе постоянно, за да може да ги донагласим нещата, за да може да ставаш все по-добър и когато наближат срещите си в максимална форма. Супер, мерси.